Здравейте хора, днес ще играем на ето тази игра. Тук трябва да взимам колкото се може повече спид и ще ставам все по-бързо, докато не започна да минавам такива малки паркурчета. И да, в момента имаме 13 спид. Много добре. Аз имам една купа, трябва поне колко? 100 купи да направим. 50, 100, айде 100. Добре. Искам спит, аз къде си? Добре, ще се опитам и тук да го мина. Аз още на първото паднах. Айде тук взимам спит, значи трябва това да го натискам колкото се може повече и ще вземам повече спид. Пича е 5 пъти по-бърз от мене. Добре, сега цъкам. Цъкам колкото се може по-бързо. Значи долу пише Speed 100 трябва да направим. Така. Между другото може да се абонирате за канала ми и да лайкнете видеото. Добре, окей, вече мога да ходя, някой искаше ме предка, окей. Вече мога да ходя нормално, което ми харесва. Какво ще ми се падне? Фотка. Окей, комун е. Окей. Аз за тук не съм. Добре, ще се опитам да го направя 200. Добре, ставам все по-бърз. Добре, 150 съм вече. Почти съм 200. Още малко. Колко цъкам вече. Почти. Нещо ми дадат. О, 50 спид. Добре. Значи направим 30 спид. Пичовете ми даваха 50 спид, защото като ме гледат къв съм. Почти сме 30 спид. О, не. Добре, може ли малко по-бързо, дебро? 5, 6, 7, 9... 30 спид, найс. Сега видим колко съм бърз. Само да мина тази червена топка. О! Омага! Омага! Аз съм доста бърз. В момента actually съм доста бърз. Не мога да го мина. Окей. Ще го минем, ще го минем. Пича светкавицата Макуин не стига да бро. Не мога. What? Окей. Окей, още едно подаръче след 20 секунди. Сигурно ще ми дадат стоп спид, не знам. Стига да бро, за малко. За малко. След 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2, да. Плюс 100 спид, знаех. Къде са ми 100 спид? Окей, паднах. Да, ето станах 100 спид. И сега ще ги направя 500.
Не, направо 600 ще направим. 456. Това ще е мега дълго видео. Поне след една минута сигурно ще ми дадат 200. А чакай, пича, как не го убиха? Окей, просто няма да питам. Играта казва, браво, 500 спици вече. Не. А защо иска да игра? Този пич, който преди малко се появи на екрана, в Грола Гардан ми беше гифнал доста неща за доста пари. Значи, сигурен съм, че от тези неща, които ми гифна, мога да изкарам успешно 100 милиона хиляди. Пича беше колко спид беше пича? Ох. Просто ми умря от цъкане. Знаеш, кой си взема подаръка? Да, плюс 250 спид. Ай ще го направим такова. Ако можем, ще го направим 1000 спид. Чай да по-бързо да бро. Моля се. Толкова ли много искам? 900 спид сме вече. Не точно да е. Добре. Искам да вия ливърборд. Аз съм най-затъналия пич в историята. Просто пич има някой, който е 19к, някой, който е про. От има някой, който има 400. Добре, няма го има. Има някой, който е 4743 победи. Това не е възможно просто. Пича е бог. Сериозно ли толкова съм бърз? Нека да видим какво ще стане след 6 минути и там как ми дадат подаръка. Сега просто си печеля купи с... Да, сега. Трябва да съм мега бърз. Добре. Окей. Аз имам много добра идея. Брат, това ще е мега якото. Да. Няма да скачам. Стига да... Аз нямам нито една купа. Това сигурно е най-лесното за... За това ще го мина. Една купа! 25 уинс и кога ще... Елате. Аз 25 уинс, знаеш кога ще направя? Мега съм бърз. Плюс една купа. Аз трябва да играя 25 игри тук. Добре, ще гледам. Ще играем. Докато не ми дадат. Стига сте. Пише, аз не мога да си починам от вас. Толкова ли съм готин, бе, пича? 5 купи. 6. Мога... Дай ми 10, моля ти се, дай ми 10. Ако ми... Плюс to speed. Окей, thank you, това пак е нещо. Thanks.
и паднах. Окей. Ама. Какво стана? Бъгнах играта. Аз мисля, че съм за ето тук. Да. Абе, те много лесно ще ми дадат. Така. 10 сме вече. Тук е много лесно. Тук е за най-големите нубове буквално. Аз така ще направя 25 победи много лесно. Стига бе, колко... Защо всички искат да ги джойна? Бро, стига. Бро, искам да си играта. Нямам пари, беден съм. Не, стига, аз нямам пари. What? Как випе? What? Защо? What? Пише no jump. Защо тук пише? Да, за него прескачам много ясно. Добре. Колко бързо го мога? Пич, тя беше колко бат спид? Колко бат беше? Тя беше около 10 000 милиона спид. Чакай. 700. 4... Не. Това е 4К милиона спид. 4К милиона спид. Не му гледаха победите. 4К милиона спид беше. Пич стила. Една победа. И вече ми се включи. Това и мога да ходя тук. То тук е за 2000 спид, ама What? И тук ли не може да си джампа? Не. Аз искам другия. Защото там сигурно ще ми дава доста победи. Аз съм си казал, че в това видео ще направя... Тук ли не мога да джампвам? Тук също не мога да джампвам. What? Ма пич. Стига да, бро, стига. Искам да си отида тук. Добре, кое е най-лесното от всичките? За мен. 2 wins. Това ми дава 2 победи, бро, шегуваш ли се? Шегуваш ли се, бро? Бро, това е шега. Това е такова. Добре, тук ще победа, Само се върна. Да, тук е елементарно. 2 wins, бата си стига. Това не е сериозно. Бро, 27 wins имам. Тук колко трябва да отида на другото ниво? 50. Пич. Да, там ще ми дава 3 wins, но аз съм си казал, че ще направя 100. Не знам как ще ги направя, май. Ще много мисля. Добре, това също е лесно. О, 2К. Не знам как станахме толкова бързо. Добре, 31 купи са. Вече ми дава по повече бързина. Аз взех купите. Мога. Добре, тук ще го минавам явно така. Да, тук вече като съм 2000 мога го минавам. Добре, вече съм 40, почти 40. Не разбира се. Защо не ми каза по-рано? Аз така 5 пъти по-лесно ще ми бъде. Сега. Плюс 500 спид. What?
3000 спид съм. Тук аз мога да минавам на... Добре. Окей. Не, това е мега трудното. Ще минавам други. Пример това ще минавам. Това колкото и да съм бавен, да са... Да, това просто... Пиш, това ми е елементарно. Добре. А нека ходим при другите. Окей, това е после... не, при 100 wins. Добре, сега ще направим 100 купи. И ще приключи 3 wins. Няма как да направя... Пише, не е възможно. Не е възможно да направя 100 купи. Ей така. Добре, бегай! То. Това е също като миналото. Не, това не е. Дават, то... Синьо... Добре, това е единственото, което мога. Така мисля, че е една идея малко по-бързо. Окей. Така и се маха. И умирам. Омага! Хак. Лава. Добре, това е лава нивото, може. Май. Да, би трябвало да е лава нивото. Добре, скоро ставаме 4000. Окей. Мага, това е елементарно. Мага. Не, аз скоро много бързо ще направя 100. 4000 съм вече, бате. Няма шанс, просто. Аз толкова бързо го правя. Добре, така и бегам. Буквално ми трябват 10 купи. Буквално. Умрях. Бързо, преди се махна. Бързо, преди се махна. Тун. Разим. 999 купи и 100. Добре, искам да видя само и това ниво. Добре. Има... окей, върнах се. Има... Още... Добре. Да направим ли? Да направим 200. Добре, ще направим 200 купи. Тук вече ми дава по 20. Про. What? Ми дава по 5 купи. Пичове. Окей. Аз имам вече 5000 спид. Добре, това ще го мина. Добре, какво направих тук? Бро, не, бро. Бро, това не беше честно. Омага. Пич, това не е честно. Всъщност е честно. Стига да е, бро. Всички искат да играят с мене, бро. Добре, това е честно, много честно си. Това е мега честно. Са не е честно. Окей. Дали ще мога? Но това е мега честно, бате. Това е... Не е точно. Това е най-честната игра, която съм играл. Не е точно. Окей, бро, може ли да... Добре, бро, аз не мога да мина една игра с хората. Значи това е доста честно. Ако бях го уселил, ще да е много честно. Б. Get out. Омага! Не, няма да успея.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Колкото се може по-бързо да крашна играта. Сега колко ще ми даде? Сериозно? Даде ми една купа. Една купа ми даде, сериозно. Бро, плюс 100 спид, окей. Остана на 10 000 спид. Съм мега... Дали съм... Бро, това не е честно, да направите го някой. Дали съм мега нацепен? Дали ще мога победа... Дали ще мога победа на бързина, който я се може? Сигурно. Омага. О май гад. О, не успях. 133 купи съм. Добре, аз мисля, това ми е техниката. Просто ще правя така, докато просто не глична. Или просто, да, или просто не падна. Вече ми дава по 28. Аз го се видях. Пича, не знам, ама... Не, това е... За малко бата. Не... Трябва да внимавам много. 900. Да... 9 късам вече. Има хора, деца 14 к. Аз съм 9. Стига да е, бро, няма... Ако ми правите така, вече няма ви джойвам. Скоро съм сигурен, че ще стигна. 10 съм вече почти. 10-ка. Get out. Добре, вече ми да 300. Това не е честно. Аз сега ще стана 11. Аз ще стана сега 11. Стига. – 163 съм. Още колко има в тази игра? То най-гадното е, че не ти се запазва нищо. На мене поне така не ми се запазва нищо. Буквално. Стига да е, бро! Добре. Сега ми кажи истината. Те всичките деца искат да ги джойна. Събрали си говорили да джойна Skibidi Box при тях. Така ли? Защото ако е така, се ядосам. Се разбрали там всички ама викат. Пич, аз скоро няма да направя. Скоро аз няма да... няма. Стига да вървам, стига. Това какво трябва да се води? Това е, да. Добре, ето тук мисля да печеля купите, защото това е елементарно. Аз сега си стана 14 като пич, който ви казах по-рано. Тук вече не ме изстрелва много. Бате, бро, стига, бро, стига. Не е сериозно вече. Оставете ме на мира да си играя играта. Моля те, побед. Не мога да летя вече. Пада ми батерията на телефона. Не мога да лета. Да, лета вече. Моля. Добре, 14 съм вече. Поне съм 14. Още само... Трябва да победа 2 пъти. Така. Но това е музиката. И да видим това.
Имах предвид. Има още 400, окей. Хора, мисля така завърши видеоклипа. Ако искате втора част, ми кажете. И от мен чао. Абонирайте се за канала, пишете ми в коментарите дали искате да играя някои други игри, освен Roblox. И лайкнете видеото.